Здравейте, приятели! Аз съм Димитър Димитров от национална верига Ardez.bg. Днес ще изтеглим голямата награда от нашата томбола тонколонки Logitech Z313. В томболата взеха участие 275 човека. И така, голямата награда тонколонки Logitech Z313 отива при Мирослав Димов. Честито на печелившия. Ще се свържем с господин Мирослав Димов по имейл и ще изпратим съответно тонколоните до него. Както ви обещах, ще направим и едно тегляне на 20 утешителни награди, брандирани чаши на Ardez, като ще прочета имената и на печелившите ще ги уведомим по имейла. Първият печеливш с брандирана чаша Ardez, Анелия Иванова. Вторият печеливш Тихомир Милков Тодоров. Третия печеливш Ружа Сотирова. Четвъртият печеливш Добрин Добрев. Деница Василева е петия печеливш. Филис Мехмет шестия печеливш. Тихомир Георгиев седмият печеливш. Зина Стефанова осмия печеливш. Ангел Хаджиев деветият печеливш. Нина Тодорова десетият печеливш. Ева Събева 11-тият печеливш. Лилия Георгиева 12-тият печеливш. Йонка Гюрова 13-тият печеливш. Иво Йовчев 14-тият печеливш. Милен Иванов 14-тият печеливш. Живомир Димитров 15-тият печеливш. Йосенио Пильова 16-тият печеливш. Ивайло Димитров 17-тият печеливш. 18-тият печеливш е Борислава Петрушинова. 19-тият печелив Елица Кирова. И последният печеливш чаша Ardez Антон Илиев. И така, на печелившите честито. Отново голямата награда отива при Мирослав Джей Димов. Очаквайте нашите нови игри във Facebook. Благодаря ви!